Извинете, пак ми спря бандикам. Разбира се, той ще си спира така. Много ще си спира. Но това е абсолютно нормално. Какво толкова ското е спрял? Нищо не е станало, само ме е спрял. Тук нарочно го осветявам, само за да не ми се спалне някакъв тапак. И да си потърся малко аера. И пак заварих храна. Аман вече. И също пишете в коментарите да си изтеглили телепорт мода. Или минимап. Ще ги видя как се теглят. Не знам дали стават на Windows 8, но ще се пробвам. Го става, че не е много лесно за всичко. Ще знаем къде има майншафт. Ще ни е лесно. Като цяло. Това е с прости думи. И пак сигурно ще си изхъби кирката, така за нищо, но поне няма да се разхождаме постоянно до мината за кол. Но скоро да намеря диаманти, защото нужни са ми. Поне за портал Камара. Вече Enchanted Table, това е друго вече. О, тук и кока ли? Супер. И натам ще се осветим. Да, сигурно ще срещнем някакъв. Никой не срещнахме. Можеше да срещнем някой такъв. Тук може да се... О, прилеп ли се спам много? Готово, няма. И пишете дали ви дразнят прилепите и да ги убиваме. Ги убивам, много време ще ми отнеме и много работа. Пишете просто, аз не знам който искате. И тук, кое ниво е? 40 просто. Нищо не правя извън клиповете, всичко си правя в клиповете и това го знаете. Може би вече следващия епизод, вече два направих. Като ми спре тоя, ще понаправя малко, ще потърся. Няма само да снимам все пак. И не е само това най-важното за мен. Има и други неща важни. Сигурно скоро в някой сървър ще снимам. Или в моя сървър с някой мой приятел ще снимам. Не знам, ще видим. Може да направим сървър survival. Обаче моят приятел е на 1.64 и не си апдейтнал още Minecraft, така че като си го апдейтни ще снимам с него. До тогава няма да снимам с него. Ще си снимам на този survival. Сега на къде беше? Май надолу. Дано паметта ми да не ме лъжи. Не, паметта ми явно наистина не ме лъжи. Не! Мразя те! И сега имам и аз нещо за теб. Имам и аз нещо за теб. О, тя се самоубиват! Това е много яко. Браво, бе, зомби, спаси ме. Сега ще умреш. Сигурно ще излезе още някакво лойно. Какво е това място? Изобщо. Дори не съм го изследвал. Ребати. Или не ми се е сейвнал. Не ми се е сейвнал. Айде! Умирай! Умирай! Не знам какво е станало, но не е никак приятно. И тук, разбира се, да дъне на улица. Когато стана вече на 4 месо, ще се връщам за храна, защото не ми се умира. Поне да мога да тичам отвън. Въобще не ми се умира. Не! Най-накрая Спайдър, но не точно сега.
Това ми е първият убит паяк. Трябва да се запомни в този епизод. Запомнете го. Първият ми убит паяк. За тия, които не слушат. И които само превъртат назад, защото и такива има. Блед, пък после превъртат. Не! Стига де! Писна ми да се бия с някакви тапаци и да ми си скъби меча. Айрон, разбира се. Не, някакво друго. Какво ли друго? Диаманти искам. Не, айрон. Бих си дал всички айрон за 2-3... за 3 диаманти. Не съм малчен. Искам само 3 диаманти. Мисля, че в миналия клип правихме нещо такова. Това го разузнавахме. И това сега сигурно се е бъгнало. Ще ми извините, ако съм прав, но... Не, няма какво да ме извинявате, защото не съм прав. И тази лава явно винаги тече така. И тук явно винаги има река. Така че, няма какво да ме извинявате. Не съм прав. Нямаше такава лава в никой. Имаше май в миналия, но това беше в Майншафт. А тук това не е Майншафт, това е много по-различно от Майншафт. Това е по-готино. И тук, какво е това нещо? Скапано. Ето станах на 4. Даже сега ми се играе по-сложно. И дори айде да не убирам, само за да знаем това скапано място тук. Който дори само да си изхъби топчовете човек. Не за друго е. Следващия път ще си взема храна. И ще отбележа майншафта с редстоун топчове. Колкото и да ми трябва. Защото не искам да се губя. Писна ми вече. Толкова време се губя, само търся някакъв майншафт. Ако тук цялото го направя с TNT-та, веднага ще го намеря, но просто това ще е чит. И никой няма да гледа вече. Така че, не ми се пробва. Тази река мисля, че си я спомням от някъде. От една друга пещера. Но не съм сигурен въобще. И колко мразя така. Стига де! Умирай! Свърши най-накрая. Че искам да си изкопая с айрон. А така. Дигни се! Искам да си изкопая айрона. Това място го помня, мисля, че от Майншафта, но... Дано ми се е сейвал. Какво стана? О, какви тъпи работи. Ето сега дори не мога и да тичам и да искам. Скоро ще се пусна на гейммод. Пускам се намирно само за да не умра, защото много искам да разузная мината. Пък въобще не ми се връща назад точно в момента. Въобще. Само заради това. За да мога да тичам. Аз мога ли да тичам? Не мога да тичам. Но поне не мога да умра. Което е наистина яко. И както всички казват, отрова не може да се умре. Да, като ти фърлят една отрова, не може да се умре. Но като ти фърлят две, веднага се умира. Не знам какво стана тук. Не ми изглежда много приятно. Места, които съм минал, явно пак ги осветявам просто. Ти да знам. Не знам просто какво става тук. Тъпо е. Каквото и да става е тъпо. Безинтересно и скапано. Разбира се, че натам има нещо. Но аз никога не гледам. Аз винаги бързам. Защото нямам време. 30 левел. Много зле. А трябва да сме 13. Какво е това тука, бе? Въобще не съм бил прав за това. Какво е това място? Пишете в коментарите, защото аз такова за първи път виждам. Така, долу на пещерата. Да идвам и да намеря такова място. Виждал съм отгоре на пещерата. Но никога не е долу. Пишете какво е, защото аз не знам. И мисля да си изтекля телепорт мода, защото много ще ми